се крие тук в косата. Загърем пара. Представяме ти Candy Locks. Супер сладките тропически изкушения с разкошна дълга коса и много аксесуари. Развихри въображението си с безбройните възможни прически и ухаят толкова сладко. Има цели 16 кукли в колекцията, а някои имат и супер сладурски любимци. Candy Locks. Търсете в Hippoland.